Казвам се Евгений Кандиларов и съм доцент в катедра японистика на Софийския университет. Моята страст е историята. Завърших историческия факултет на нашата Alma Mater със специализация по нова и съвременна история. По-късно защитих докторат, посветен на отношенията между България и Япония в годините на студената война. След това завърших и след дипломната квалификация на специалност японистика по японски език и култура, а малко по-късно имах възможността неколкократно да специализирам в Япония. Като стипендиант на фондация Сасакава през 2005 година имах възможност да специализирам в университета Мейджи в Токио под ръководството на един от най-добрите японски специалисти в областта на източноевропейските изследвания, професор Тецуя Сахара. По-късно спечелих стипендия на Японската фондация за специализация по японски език и култура в един от най-добрите японистични центрове, Японският езиков институт в Кансай. През 2011 година отново имах шанс да спечеля стипендия на Японската фондация за специализация в Технологичния университет в Нагаока под ръководството на професор Йошики Миками. Вследствие на тази специализация беше реализиран и един съвместен проект с професор Нако Стефанов и беше публикувана монографията Ни Япония, икономика, технологии, иновации и управление. Дисциплините, които преподавам в специалност японистика, а и в други специалности на Софийския университет, са свързани най-вече с новата и съвременната история на Япония, а и на региона на Източна Азия като цяло. Специално място в моите научни занимания и интереси заема историята на международните отношения в региона на Източна Азия и не на последно място това, на което съм посветил много години изследователски усилия и труд, е историята на отношенията между България и Япония. И плод на тези усилия са две мои монографии, една от които в съавторство, които са посветени именно на темата за историята на отношенията между България и Япония от средата на 19 век до наши дни. За много хора историята е скучна наука, но за мен тя е възможност с помощта на документите и историческите артефакти да пътуваш във времето, в различни епохи, да се запознаеш с различни хора и най-вече да разбереш по-добре настоящето, в което живеем.